Добро утро, добър ден, добър вечер на всички, които ни гледат от цял свят. Или по-скоро на тези души, които са решили да променят себе си. Проверявам техниката дали работи. Благодаря ви, че се включвате. На тези от вас, които се включват в момента, ги поздравявам. И докато се зареди техниката, докато влезнем в играта на емоциите или най-вече в черешката на тортата, за която днес ще си говорим, това е гордостта. Естествено, ще разгледаме и всичките под нея неща, които характеризират тази гордост. Това са всички тези емоции, които ние познаваме. Така че сте на правилното място, защото днес ще направим един друг поглед. Днеска съм ви приготвил и нещо изключително интересно. Ще рисуваме мандала за трансформация. След половин час, точно в 11 часа и 30 минути, с Ани Мандала ще рисувате мандала. За това подгответе си, освен тетрадките, които имате за записване и нещата, които ще ви кажа, защото имаме работа и в план на писане, за да мога да упражниме нашите мозъци и тялото ни да включиме с упражнения, разбира се. Вземете си бял лист, Ани вчера ви написа, бял лист, химикал, молив, тънкописец, едно от тези три неща, четири, които изборих, цветни моливи, ако имате, защото след това ще направим и едно отцветяване на тази мандала. Целта е, тя ще ни разкаже повече, разбира се, но целта ни е да трансформираме тези силни емоции, които ни завладяват. А утре също ще бъде много интересно, ще предам от едно много хубаво вълшебно място, бъдете също, но ще е утре сутринта рано в 8 часа и половина. Но днес, приятели, започваме, разглеждаме темата за емоциите. Събрали сме се да разберем какво са това емоциите, защо толкова много ни влияят в нашия живот. Какво са всъщност емоциите? Разбрахме, че емоциите се пораждат в нашето ментално пространство. Там те не могат да се пипнат, защото не са материални. Надявам се всички вие го разбрахте това нещо, защото след като не могат да се пипнат и нямат физическо проявление, това означава, че някъде съществуват в нашия свят, в нашето пространство. Хубаво е да намерим това пространство. Тези краткосрочни чувства, които обяснявам за N-ти път, които, или краткосрочни чувства, които мигновенно натрупваме, за да се прояви тази емоция, те могат да бъдат и такива натрупани в миналото, т.е. от нашото преживяване, от нашето детство, да кажем, или от минали животи. Нещо, което е дълго, дълго събирано, имаме сериозна травма, сериозен отпечатък в нашите ментални пространства, нали? Които се проявяват даже и на физическо ниво в нашите органи. Т.е. геометрията на нашето тяло е благодарение на проявени емоции в нашето минало. Затова е много важно да разберем много важно да разберем как да работим с емоциите. Ето вече гърлото ми стяга, за да мога да трансформирам и да проявя емоции, които са скрити в мене. Защо си мислите, че като мога да говоря на свободно на тема емоции, аз нямам такива. Имам, разбира се. Защо? Защото е тези мускулни групи в комбинация, които правя на лицето ми в момента, всъщност проявяват и характеризират моето емоционално състояние. Запитвали ли сте, чували ли сте се как хора, които не проявяват емоции, всъщност те не могат и да имат изражение по лицето си, точно поради причината, че ако ние не практикуваме изразяване на емоции, ние няма да имаме жестикулирането, ние няма да имаме мимиките, които правим с помощта на мускулните групи на нашето лице. Затова е изключително важно тези мускулни групи, които виждате, които упражнявате, проявяват нашите емоции. Благодарение на проявлението на нашите емоции, ние какво правим? Ние се защитаваме от околната среда. Това ни е средство за защита. Това, емоцията, е проявление на защита към околната среда, за да може да оцелеем, за да може душата да си вземе опитност,
Затова не е добре да потискаме емоциите. Защото когато потискаме емоциите, и особено, нали, днес си говорим за гордостта, ама сега си представете, че черешката е на тортата, всичко отдолу в тая гордост е абсолютно всичко, което ние си представяме като емоции. Отдолу. Аз след малко ще ви ги кажа всичките, за да мога да си ги запишете в тетрадките, които са много характерни и важни. Написал съм ги в пост, за да може да работите индивидуално след като приключи лайфа, за да ги видите и да почнете да работите, защото сега ще ви дам след малко и задачката, която е важна. Така че, не потискаме емоциите, защото когато потиснем емоциите, ние какво правим? Ние всъщност им придаваме такава сила, такова внимание им отделяме, че всъщност ги проявяваме като материя. А ние казахме, че те не са материални. Затова не потискайте емоциите, за да ни им придавате такава важност. Защото ако ги потиснете, вие си казвате, това е прекалено важно и това има някъде отражение в моето тяло. Не съществуват, разберете го. Емоцията е в менталното пространство. Колкото по-често влизаме в дадена емоция и казваме, че тя ни влияе на нас, ние материализираме. Ние си създаваме енергиен отпечатък на тялото ни и тялото ни, геометрията на тялото започва да се променя, започва да се усуква и това нещо има отпечатък в нашата енергетика, в нашето електромагнитно поле, в нашето ментално поле, в нашето емоционално поле, в нашето духовно, после се проявява напред, нагоре и ни спира пътя към откриване на духовното, на пътя към Твореца, на връщане на душата, пак го казвам за антипът, еволюцията и еволюцията на душата и еволюцията на тялото. Целта е да сме радостни, да изпитваме удоволствие от всички процеси в планетата Земя, като знаем, че емоционалното ни състояние е принцип, в който ние да се защитиме. Обаче е хубаво да знаем, че това нещо е проявление на нашето минало. Емоцията ни показва с какво да спреме да работиме, защото то вече е, да кажем, стара енергия. Тоест, нека да останат като емоционално състояние на физиономията ни. Между другото, остеопатията се занимава точно с това нещо. С това как може да балансираме нашето емоционално състояние, като си помогнем външно. Аз давам едни от принципите. Добро утро на всички тези от вас, които се включват в момента, след малко, след около 20 минути, ще имаме уникален трансформационен процес на нашето тяло. Той се нарича рисуване на мандала. Ани Мандала ни е на гости и след 20 минути подгответе се, бял лист хартия, молив, тънкописец, Кимихал. Просто ще рисуваме мандала и ще се трансформираме. Но преди това трябва да разберем какво са емоциите, коя е черешката на тортата. Това е нашата гордост. Гордостта обединява всички качества, такива, които ще ви изброя след малко негативни. Защото ако ние не сме горди, ние по-скоро ще сме блаженни. Тогава ще имаме достъп до божествените енергии. Простете, започнай да говоря за гордостта, веднага е тук буца в гърлото. Защо? Защото всеки един от нас е горд човек. Аз включително, така че не бягам от това нещо. Давам ви принципа как да разберете кои са важните качества, които са в гордостта. Чета ви ги, защото те са много интересни. Записвайте си ги. На първо място обидата. Ние започнахме с това нещо. А нашия маратон. След това се появява гнева. Записвайте, аз съм ги написал там, естествено, но е важно за да ги запишете, защото искам след това, когато видим всички тези качества на гордостта, черешката на тортата. След това имаме раздразнението. След това имаме отмъстителност. След това имаме злословие, имаме поход, имаме страст, имаме
турване, примерно да се турваш в нещо, да правиш. Аз не можах да намеря по-подходяща дума. Българска, може би, като се позорова, ще я намеря. Страхът е изключително важна емоция. Песимизъм. Депресия. Съжаление. Осъждане. Завист. Алчност. Многословие. Желание винаги да сме прави. Превъзходство над останалите, разбира се. Жестокост. Твърдост. Тук вече имаме някои от тях с агресивни мъжки енергии. Една голяма част от тях са такива мъжки енергии и агресивни мъжки енергии. Твърдост. Безкомпромисност. Повишена ранимост. Тук вече имаме агресивна женска енергия. Идеализъм. Мъжка. Недоволство от себе си и от съдбата. Изключително важно. Вътрешно напрежение в нас като усещане. И това, което съм написал като 26-та точка, ако не се лъжа, аз така съм си ги наименувал, има и други, разбира се, е неумение и нежелание да се променяме. Помислете и изберете три от тези качества, които си мислите, че притежавате във вас, които проявявате в ежедневието. Може да са повече, но изберете три, които са важни за вас, които са, да кажем, ги степенувате в най-важните. Защо е толкова важно? Защото, пак казвам, целта на нашата среща, на нашите срещи е ние да разбереме повече за себе си и да разбереме как може и какво може да се пребориме, как може да го пребориме това нещо. Когато избереме три важни качества, които притежаваме и сме ги прилагали към другите хора или към себе си, от всички, които изброих до момента, напишете ги на листа отдолу или в тетрадките и напишете решение как да ги промените, какво да направите в себе си, така че да промените това нещо, което прилагате към себе си или към другите хора. Може да е страх, може да е превъзходство, може да е всичко, може да е неумение и незнание и нежелание да се променят. Също, може да са много други неща. Но ако работите с повече от 3, това е вече за хора, които искат да напредват все повече и повече, това означава, че първо ги направете малки стъпки. Направете тези 3. Напишете бързи изречения днес, сега, веднага, тук и сега. Времето утре не съществува. Не го правете с идеята, че аз ще ги прегледам после. После не съществува. Напишете си някои от тези, които споменах аз, веднага, в момента, оградете ги и напишете бързо решение как да излезнете от това нещо. След това го разгледайте това решение бързо и го направете, разтеглете го, както се казва. Направете подробностите. Женската енергия е тази, която гледа общата картина, голямата картина. Докато мъжката енергия след това влиза в подробности, за да направи план как да действа. Нека тук да се научиме как да работиме с мъжката и женската енергия. Между другото, с мъжката и с женската енергия, за мъжката и женската енергия ще си говорим в събота. Така че изключително полезно е да разберете и да направим връзката между женската и мъжката енергия в себе си. Да разберем как работят, за да мога да проявиме и да изчистиме това, което имаме като натрупани, да кажем, емоционални зависимости. Преди да почна да чета въпросите, искам и се връщам на остеопатията, защото ви бях казал, че е изключително важна за емоционалното ни състояние, защото когато дадох ви едно упражнение за разтриване тук на тези мускули, тези от вас, които са гледали, тези от вас, които не са, просто знайте, че разтриването на черепа, на кората, на ушите,
на мускулите, които захващат челюстта отдолу, са изключително важни. Разтривка на очите, има много точки по тялото ни. На скулите има две точки, ето тук, които може да разкривате. Има едни ямки, ето тук, болезнени, точно на срещу от ухото, 2 см. За освобождаване на тези мускули, които са на челюстите, има две ямки, ето тук, от двете страни, които също при някои от вас могат да са болезнени. Менталната точка. Имам изключително много точки за отпушване на носа, на двете ноздри. Ето тук има две точки. Тоест, нашата глава е в точкова система. Някои от вас най-вероятно знаят за това нещо. Всички мускулни групи по нашето тяло на кръстото управляват. От ляво на лявата част управлява дясната страна на тялото. Дясният мозък управлява лявата страна на тялото. Мъжка енергия, женска енергия. Логичността, енергията на и творческата потенциал на дясната половина на мозъка управляват левия канал на тялото или женската енергия, лявата половина на мозъка, който е логичния, управлява дясната страна на тялото, където е бъдещето и мъжкия принцип. Изключително важно е, остеопатията се занимава с това да може да премахнем емоционалните блокажи, защото когато си бъркнете с пръстите в устата и почвате да натискате отдолу, ще забележите, има едни възли. Тези възли са емоционални зависимости, емоционални връзки. С това може да разберете тялото ни в годините, как се е държало, как е реагирало. А ако нямате никъде възли топчета, това означава, че вие сте перфектно емоционално състояние, но това нещо е по принцип невъзможно. Просто си бръкнете в устата и опипвайте всичко, което се случва тук. Ще разберете и ще видите как имате възли и топчета. Едно от упражненията е, за да може да ги масажирате тези възли и топчета, за да може да отпускате емоционалното си състояние. Ще ви дам и още едно упражнение, което е за подобряване на емоционалното ни състояние, когато масажираме ето тази точка. С двете ръце я хващате, тя при някой от нас наистина може да бъде болезнена. За да емоционално да се възстановим и да балансираме. Преди да почнем да рисуваме мандала, ще ви дам и вибрационното изречение, ще го направим, за да може да се отпуснем, за да може процеса на рисуването на мандала след 10 минути да е по-лесен. Вие да се отпуснете, да влезнете в царството на мандалите. За мен мандалата, и Яни ще спомене, за мен мандалата е връзка и връзка с небето. Отваряш си твой процес на твоя енергия, която там се случва чудеса. Така. Розолина пише, гордостта е достойно качество, горделивостта е порокът, другите са близки по звучение, но притежават различен заряд и значение в живота на всеки от нас. Разбира се, всеки може да напише в какво е специалист и как ги мисли нещата. Аз не искам да изпадам в спорове, защото питали един мъдрец как доживяхте до тази преклонна възраст. Непреклонна възраст, по-скоро бил много, не му знаели годините. И той казал, научих се никога да не споря. И тогава младият човек го попитал, добре де, това е невъзможно. Тогава мъдрият човек му отговорил, вие сте абсолютно прав. Смисъл е да даваме най-доброто от себе си. Аз съм се убедил в това нещо, приятели. Защото понякога ние си мислиме за едни и същи неща, обаче ги обличаме в други думи. Аз ви споменах какво за мен е гордостта. Вече от тук натам може да работим много с думите, но ако не усещаме енергията, принципа на
на това какво седи зад думите, зад енергията. Защото ще ви дам един пример с думата, примерно обичам те. Аз лично не я използвам в речника, защото тя има корена бич. Голяма част от хората ще кажат, че това не е вярно, че цял живот си е използвали. За мен лично по-вибрационната дума на чист енергиен принцип е думата любов. Затова не използвам в моя речник думата обичам, а използвам думата любов. Не използвам думи като страх, не използвам думи като адски готино, не използвам думи като с негативен характер, защото те пробиват аурата ми. На енергийно ниво съм го видял и ви го казвам, нали, че за мен лично това така работи. Здравейте на всички, които се включваме. След малко започваме процеса на рисуване на мандала. Така, искам още нещо, което да ви кажа. Да помислим какво всъщност храниме с емоциите. Емоцията е нещо, което по принцип ни обединява върху една енергия и целта е да ескалира тази енергия. Така че помислете, когато проявявате дадена емоция, това нещо дали ескалира или ние не може по някакъв начин да го трансформираме в себе си до степен, до която да може да го спреме, да не ескалират нещата. Давам ви още едно упражнение в тетрадките. Да, 6 точки са. Днеска ще е малко повече писането, което е, разбира се, ако сега веднага не може да го направите, защото е малко по-дълго в писането, това е да го направите след това, през деня. Защото вие може да добавяте и да дописвате. Така че в тетрадките е хубаво да отговорим на 6 въпроса. Направете си го, за да може процесът да тече, трансформационния процес да протече, нали, през днешния ден. Първата точка е как мотивираме себе си. Напишете как мотивираме себе си. Аз съм ги написал, ако някой от вас, които не успят да запишат в момента, нека се върнат в поста, те ги има горе написани. Как мотивираме себе си? Второто е как проявяваме постоянство. Как възнаграждаваме себе си? Изключително важно, защото голяма част от хората всъщност не се възнаграждават. Тоест, те раздават се на другите и забравят себе си. И точно като забравяме себе си, всъщност ние забравяме и божествените енергии, които работят с нас. То е същото, все едно да забравяме другите хора. Има ли тази полярност, в която да сме ориентирани само в единия полюс? Това означава, че ние се обръщаме или се вкарваме намерението, където е вниманието, там е енергията. Ние поляризираме нещата и се свързваме с материята. Тоест, нека да го има това чувство, в което ние да разбираме двуполюсния режим, в който живеем. Четвъртото е как регулираме настроенията си. Отговорете на въпроса как регулираме настроенията си. Пет е как проявяваме съпричастност. По какъв начин? Избройте изречения. Нещо, което се сещате, че сте направили. И каква надежда те крепи в живота е шестото нещо, което да работим с него. Каква надежда ни крепи в живота? Напишете ги и след мандалата, след рисуването на мандала, след като успокоите вашия процес, вашето емоционално състояние, вие прегледайте пак тези точки. Аз съм ги описал, пак казвам, в поста. И напишете отговори за тях, напишете решение,
направете така, че да разберете повече за себе си в емоционалното състояние, в което се намирате. За тези от вас, които искат или малко искат и харесват да пишат повече, имам една допълнителна задачка, и тя е да опишете вашите силни и слаби страни. Тези от вас, които обичат да пишат, нека да се раздадат на макс. Добре, приятели, още мъничко ни остава за да преминем в рисуването на мандалата. На тези от вас, които искат, разбира се, да разбират повече, аз ще отговоря. На тези от вас, които не можах да отговоря, ще отговоря писмено. Задайте си вашите въпроси и коментирайте какво се случва в процеса и при рисуването на мандалата и в този процес, който в момента ще направим. А ние няма как да избягаме от вибрационното изречение и настройката преди рисуването на мандалата. Затова тези, които искат да влязат в процеса, да се настроят, нека си затворят очичките в момента и пак винаги се концентрирайте в дишането. Нека да усетите силата и енергията на дишането. Преминете с дишането през цялото си тяло. Поемете въздуха и енергията и изпратете тази енергия в мястото в тялото ви, където има най-много нужда. Когато направите това нещо, се върнете в центъра на главата си и оттам повторете на ум 8 пъти. Хармонизирам енергиите на емоциите. Хармонизирам енергиите на емоциите ми. Хармонизирам енергиите на емоциите ми. Хармонизирам енергиите на емоциите. Повторете още 4 пъти. Чудесно. Отличници, както казвам, вие вече сте в хармония, в баланс с себе си, с емоционалното си състояние, поне за този момент. Сега ще направим така, че да го задържиме в един процес на рисуване на мандала. Сега ще сте отстраниме от това да желаем да контролираме нещата, да бъдем горди от себе си, да желаем да контролираме нещата в материята. Ще го пуснем това нещо и ще се отдадем изцяло само на дясната половина на мозъка, за да я няма този контрол, тази гордост, която изпитваме. Тогава, когато се свързваме с безкрая, с потенциала, с дясната половина, с божествените енергии, с подсъзнанието ни, ние всъщност развиваме пълния си потенциал. Днес ще се докоснем до това. Затова, приятели, подгответе се. Ани Мандала ни е на гости и ние буквално след 30 секунди започваме рисуването на мандала. Добре, аз дигам камерата. Ани Мандала ни е на гости. Ани, здравей! Здравейте! Чакай малко, само секунда. Хора. Да, ето е Ани. Здравей, Ани! Здравейте на всички! Как се чувствате? Наблюдавате ли емоциите, които са във вас в този момент, в предишния ден, или имате много силни емоции, които ви тормозят от известно време насам? Ще покажа как може лесно, чрез творчеството във всеки един от нас,
да изразиме емоциите си, мислите си и всичко това, което ни вълнува. Аз докато слушах Асен, си нарисувах на едно малко лище мандала и ще ви покажа най-лесния начин, без пергел, без линия, без неща. Така че хората, които искат да се свържат със себе си, просто някакъв лист, може на тефтера, на който си пишете домашните или дневника ви, може да си нарисувате малка мандалка и сами да усетите как достигате до същината на нещата, защото емоциите са изключително силен ресурс, който ако се умееме да използваме и да видим каква информация всъщност ни дават емоциите, ние ще знаем с какво имаме да работиме, на къде е нашия път, какви неща имаме да променяме в себе си, защото живота е едно непрекъснато движение и промяна. И ако искаме да видим тая промяна навън в другите хора, с които общуваме, имаме работа първо с себе си. Когато хармонизираме себе си, тогава вече и околния свят ще видим как се подрежда по доста по-балансиран начин. Така че пригответе си някакъв лист. Аз ще използвам... Ана Мария Панчева ти пише: здравей, Яни! Здравей, Яна! Ще използвам тънкописец черен, за да може да виждате. Очертаваме си първата точка и си правим листенца. Защо листенца? Аз използвам много силно от природата принципа на цветето. Защото по себе си аз доста често работя с емоциите си. Правим си на кръст 4 листенца. Може да са по-тънички, може да са по-дебели. И след това повтаряме между листенцата си правим още 4. Рисуваме по 8, защото осмицата е изключително хармонично число, да може да преливаме плавно и особено ако имаме няколко противоречиви емоции, да може да ги свързваме. Идеята е за момент да оставим това, което е на повърхността и да видим каква е причината, ама истинската причина. Защото много често ние си мислиме, че изпитваме една емоция, а всъщност под тази емоция има друга, а под тази друга може да има и съвсем различна. Идеята е как да стигнем до онази точица, откъдето тръгва този водопад от емоции и ни залива. Използваме принципа на цветето, за да може да трансформираме всяка една негативна емоция в позитивна. Защо в позитивна? За да може точно да разбереме какъв е смисъла, каква е тая информация, какво послание ни носи тази емоция. Може някой от листенцата да ви е малко по-широко, малко по-дълго, малко по-късо. Не се притеснявайте и до минимум сведете критиката към себе си. За момент, когато изключваме, когато рисуваме, ние всъщност за момент изключваме, но това е привидно. Ние се свързваме на едно по-дълбоко ниво. И понякога, особено при нас жените, това е много типично, или да трупаме много емоции от най-различни ситуации или от повтарящи се такива и в един момент избълваме наведнъж всичко и човека до нас, близките ни се чудят откъде им е дошло. Особено мъжете, те са по-аналитични, по-подредени в мислите си и що се отнася до емоционалния свят на жените, общо взето за тях това е понякога дори и страшна територия. Но когато ние се свържем с емоциите си, ние не само ще сме по-наясно със себе си, а когато сме наясно със себе си, ние ще разберем каква е дълбоката причина да се чувстваме по този начин. Особено с емоции, които много често ни се повтарят. Примерно на мен много често ми се повтаря обидата. Аз знам, че имам работа, аз си работа и благодарение на Асени, на енергийните практики и съчетаването с мантала,
Аз имам много голям напредък, има винаги какво да се желая. Тук вече зависи колко сме взискателни. Аз съм си взискателна към себе си, но използвам най-различни енергийни практики, за да мога да се справям с вътрешния си свят и да виждам, да си правя ревизия, така да се каже, на емоциите, кое е нещо, откъде идва и каква е причината за това. Показах ви най-общо разгръщане на цветенцето, като вътре вече може да си правим различни тъй наречени елементи, въртим си листа както ни е удобно. Първоначално може да изпитвате притеснение от това, което правите. Може да използвате различни елементи през едно. Особено ако усещате противоречиви чувства. Ако имате едно основно чувство, една силна емоция, е добре елементите, които направите в първото листенце, ги повтаряте във всяко следващо. Така ефекта на справяне ще е много по-бърз и по-адекватен. И в един момент, когато ние усетим, разбира се, вижте, всичко по нашия индивидуален начин го правим, без да се насилваме, навлизаме навътре в себе си, там докъдето сме готови да разберем повече от посланието на самата емоция. Тук може да използвате метода на математиката да броите, примерно една чертичка, две чертички, три чертички. Броенето на елементите изключително много помага, когато емоцията ни е взривоопасна, когато е разрушителна, когато е гняв, когато е желание за отмъщение, когато е желание да се разрушава, когато целият ви свят се срива и усещате как нямате почва под краката си. Аз даже се направо го преживявам, като използвам такива думи. Но когато се фокусирате да броите, ето примерно броите една чертичка, две чертички, три чертички, четири. И когато фокусът ви е върху това да броите 1, 2, 3, 4, вие автоматично намалявате това ескалирало напрежение и тая тревожност. И едно от най-важните неща, вие се концентрирате тук и сега. А тук и сега активирате абсолютно всички сетива. Учите, виждате какво правите. Усещате какво чувате. Ето вижте, някъде може да изпуснете. Фокуса пак връщате. Четири. Освен ако не сте решили да го направите през едно. Но когато броим едно, две, три, четири, ние автоматично се настройваме тук и сега и разреждаме напрежението. Защо? Защото за момент ние сме като тенджера под налягане, разбирате ли? Значи емоциите ги складираме и в един момент, ако не си намерим начин как да ги разредиме тези емоции, как да отпушиме това напрежение, ние тотално може да гръмнаме. И точно това броене, едно, две, три, фокуса ни е в този момент. И ако допреди малко сме си мислили колко сме огорчени, колко сме разочаровани, как нещо не ни се е получило, пък защо някой ни е казал някакви думи или е направил, постъпил по некоректен начин, особено ако ние сме хора, които сме всеотдайни към другите. Когато изместим фокуса от другите и го върнем към себе си в този момент, тук и сега, ние много лесно и естествено започваме да се балансираме. И то чрез творчеството. Аз вярвам, че във всеки един човек има творец, който чака да бъде събуден. Дали ще е през рисуването на мандала, дали ще е през шиенето, през готвенето, през най-различни дейности. Във всеки един от нас има неподозирана сила. И когато ние рисуваме, когато ние творим, ние си взимаме живота обратно, разбирате ли? Тези действия, които използваме с ръцете си, с всичките си сетива, а за да измислите елемент,
Вие включвате вътрешния си усет. Активирате интуицията си. Засилвате креативността си. Започвате да измисляте решения. Това, което Асен каза, да си изберете три. Идеята да си изберете нещо и да имате, да сте последователни, едно, две, три неща, вие така включвате този вашия вътрешен усет за ред. Иначе започваме да се разпиляваме. Ако избереме прекалено много неща, може да настъпи хаос, а идеята е точно в този хаос да внесеме яснота. И може да използвате най-различни елементи. Просто ви показвам един начин през рисуването. Това е начин, по който може да се свържеме с детето в себе си. Както и Асен каза, много от травмите на всеки един от нас са в нашето детство и често с взаимоотношения с нашите родители. Започнем ли осъзнато да работиме върху себе си и да разбереме, че нашите родители са си свършили тяхната основна задача, която е ние да се появим на този свят, за да можем да отработим нещата, за които нашата душа е избрала. А това е едно уникално училище, наречено планетата Земя. Ако се умеете само да сте благодарни на вашите родители, че вие сте се родили, имате шанса да се учите, имате шанса както да страдате, както и да се радвате. Но тук идеята на емоциите е как по-бързо да излизаме от депресията, от тая тревожност, от тая потиснатост, не да стоиме с дни и да се затваряме. Знам какво е да нямаш желание да правиш нищо. Аз лично съм минала през тези неща и вече съм си намерила начин, по който много бързо, за минутки, буквално за 20-30, 1 час, аз мога да се балансирам до степен, до която да разбера: аха, аз се обидих така, този човек ми каза това, я дай да поработа. Много е важно да отделяме време за себе си всеки един ден, независимо дали ще се разхождаме сред природа, ще си пуснем някаква музика, която ни е приятна, ще порисуваме, ще си избереме някакъв цвят, пък всеки цвят си има своето значение и послание. Ако искате да сте по-нежна в общуването към себе си, по-мила, по-ефирна, по-милостива, може да използвате такива меки момичешки тонове. Ако ви липсва активност, ако искате да задвижите своята жизненост, може да използвате червения цвят. Може да използвате оранжевия цвят. Ако искате да внесете повече радост, използвайте жълтата гама. Ако искате да се свържете с любовта в себе си, използвайте зеленото. Ако искате да станете по-комуникативни, по-свободни в своя изказ, с близки хора, с непознати хора, използвайте синята гама. Всеки един цвят си има значение. И ако вие в момента рисувате с мен или по-късно гледате лайфа на Асен, изберете си цветове, които чисто интуитивно ви привличат. Първото нещо, което ни дойде на ум, дали ще е за избор на цвят, дали ще е за избор на дреха, дали ще е за къде да отидем, някъде на почивка или на разходка. Първото нещо е интуицията. Запомнете го. След това се включва мозъка. Той започва да анализира, да ни представя много възможности и понякога ние вместо да намерим решение се объркваме. Така че едно от нещата, които освен че балансираме емоциите си и разбираме какво е посланието, защо се чувстваме по този начин, ние всъщност развиваме своята интуиция. При избор на елементи, при избор на цветове и нещо, което много важно искам да ви кажа, това е, че така както ние сме позволили да се обидим, да се разочароваме, да изпитваме тревожност, така както ние сме го позволили, тук не включвам никаква вина. Отдавна това нещо съм го изключила от живота си и тотално промених цялата си преоценка за смисъла на нещата.
Така че така както ние позволяваме едно нещо да влезне в живота ни, имаме точно противоположното, т.е. можем да активираме лечителя в себе си. Така че да наистина да се вземем в ръце и да започнем да живеем живота, за който мечтаем. Стига с оправдания, търсете си начини как по-бързо да се трансформирате. Има най-различни алтернативни неща. Ето и Асен споделя толкова много практики от неговия опит. Аз споделям от моя, потърсете, има други хора, които споделят от техния опит. Намерете си вашия начин. Просто не спирайте, не се отказвайте. Пробвайте. Няма какво да загубите. Ако този начин не ви харесва, не е вашия, пробвайте нещо друго и така, докато си откриете вашето. Всеки ден отделяйте време за себе си. Колкото и кратичко да е, ако трябва да станете половин час по-рано, направете си дихателни упражнения, медитация, чисто ментална настройка, физически упражнения, настройка с благодарност, че сме се събудили, че сме живи, че днес имаме уникалната възможност да творим, да се учим, да се изграждаме, да помогнем на себе си и да помогнем на други същества. Има много, много хора, които са потънали в проблемите си. И ако вие искате да живеете по-хармоничен живот, не само фокуса към вас и към помощта на другите. Избирайте, ограждайте се с хора, от които има какво да научите. Хора, които притежават умения, неща, които вие искате да развиете. Питайте, задавайте въпроси, четете книги, търсете, има ресурси, има изобилие за всички. Аз просто ви показах моя начин. Надявам се да се чувствате добре. Може да използвате, с един цвят може да разгръщате и след това да си смените с някой друг. Вие ще си го усетите. Може само първата част да си отцветите с моливи. След това да преминете. Ако искате да развиете последователност, когато започнете от центъра, си следвайте центъра и излизайте навън. Ако усетите, че сте прекалено хаотични, захващате едно нещо, оставяте го, после пак се връщате или правите пет неща най-различни, ако искате да сте максимално последователни, когато си хванете едно нещо, съзнателно, просто фокуса към него, в случая когато рисуваме, ето тези първи листенца, когато ги завършим, тогава преминаваме навън. Това може да ви помогне да сте по-подредени, по-организирани. Използваме изкуството като терапия и мощно средство да се свържем с емоциите си, хем да отпуснем мислите си, за момент да изключим от външния свят и да се свържем със себе си. Ние сме необятна вселена, всеки един от нас. Всяко нещо, което се случва в живота ни, всяка емоция има някакъв смисъл. Може да си задавате въпроси, защо ми се случва това, какво е отношението, какво трябва да разбера, какво ми показва тази емоция, какво ми показва този човек. Но се опитайте да не е през обвинението, ами да е през онова любопитство, което като деца сме имали. Търсете и не се отказвайте от баланса, от щастието, от неща, които искате от дълго време насам да направите за себе си, но винаги изниква нещо.
планирайте си стъпки и неща, които са важни за, за нас. Това изключително много помага да имаме балансирани, хармонични емоции. Така че не отлагайте. Ами, вземете живота си в ръце. Всяка една емоция, когато не се отработва и се задържа в тялото, се получават блокажи на физическо ниво. Всяка една болка, всяко една болешка, схващане някъде по тялото, усещане извън нашето чувство за здраве и за енергичност, това са натрупани емоции, непреживени емоции. Някои хора потъпкват емоциите си и ги складират там някъде, без да им придават значение и ги минимизират. И тези емоции си тлеят и в един момент те си намират някакъв начин как да ни дадат информация. И когато това нещо дойде в някаква болка или заболяване, това е сигурен знак, че имаме натрупани, непреживени емоции, неотработени. И го използвайте това нещо като шанс. Така се случват и тези изцеления, които са мигновени. Точно през осъзнаването. Тъй нареченото просветление. Когато разбереме посланието на емоцията, или на вече появила се болка, ние също толкова бързо може да се изцелим. И това е през осъзнаването. Може да използвате различни нюанси, светличко, тъмничко, на един и същи цвят. Аз сега използвам зелено, защото зеленото го свързвам с цвета на природата, на сърцето. Това е изключително успокояващ цвят. Не случайно е зеленият цвят е между топлите и студените цветове. И сега като казвам цветове, с цветовете много често влияем на начина, по който се чувстваме. Затова ако се чувствате агресивни, ако се чувствате ядосани, ако сте гневни, избягвайте червените цветове да ги носите на дрехи или като аксесуари. Но ако искате да станете по-активни, да се заявявате, да сте по-смели, по-жизнени, по-борбени, да следвате смело целите си, използвайте точно червения цвят. Просто много зависи какво нещо искате да активирате през цветовете. Ето сега ще използваме жълтичко. Ако искате да развиете комуникативните си умения, да станете по-общителни, да заявявате смело себе си, използвайте сините цветове. В дрехи, в аксесуари, понякога едни обици или часовника не с определена каишка, или обувките, които си слагаме, или панделка някъде, или колана, който е. Допълнително придава сила или отслабва определена емоция. Така че използвайте и дрехите си като ресурс как да управлявате емоциите си. Мисля да използвам малко лилаво. Ето тук. Ние като жени, за дамите, които в момента гледат или рисуват, имаме много сила и мъдрост, така че нека да използваме това, с което чисто като жени сме дошли на този свят, да използваме този ресурс и източник, който е в всяка една от нас. Да не го пропиляваме с гневни изблици към близките ни хора,
Ами да развиеме точно този нашия вътрешен усет. Кога, как, какво да кажем, какво да направим. Така ние помагаме и на себе си, помагаме и на хората около нас. Така учим децата си. И света е по-балансирано място за всички нас. Промяната си зависи наистина от всеки един от нас да поемем отговорност и да се вземем в ръце. Най-лесното нещо и Асен много повтаря всеки път е дишането. Когато сте силно емоционално раздразнени или потиснати или объркани, просто няколко пъти дълбоко вдишване и издишване. Може да си я оцветите както вие си решите. Аз просто ви показвам един лесен вариант, буквално за 10-20 минути. Може на съвсем мъничко лище да използвате, разбирате ли? А просто това е един от начините, така че да се балансираме, да навлезаме навътре в себе си, да разбереме, да определим емоцията или емоциите. И когато ние започнем да усещаме в тази посока, коя емоция, откъде идва, от този разговор, от онази ситуация, повтаря ли се това нещо в живота ми, същото е на принципа на страховете. Когато ние работиме със себе си, ние издигаме себе си. Над мислите, над емоциите, над страховете и половината работа сме я свършили. Когато си признаем как се чувстваме, така че не омалуважавайте каквато и да е емоция, признайте си я и бъдете честни със себе си и винаги има начин да се справим. Да се сенсва на среща, така че бъдете здрави и вярвайте в себе си, използвайте вътрешната си сила. Благодаря много за вниманието. Асен, благодаря за поканата и за възможността да дам начина, по който аз се балансирам и помагам на хората. Благодаря. Ани, аз ти благодаря. Искам само да ти прочета някои от коментарите, да, защото те са свързани с теб. Цветанка Клинкова пише: благодаря, прекрасни слънчеви хора, бъдете здрави и щастливи. Благодаря. Марияна Тошева: здрасти, Марианка. Ани, велика си, благодаря ти. Много благодаря, Марианка. Жива и здрава да си, благословена много. Тодорка пише: Йорданова, теди, здравей. Благодаря ти, че си с нас, се рисуваш. Любов и благодарност към вас. Много благодаря. Любов и благодарност и към теб и към, да, твоите близки. Ана Мария също, супер си, Ани. Ана Мария, ти си чудесна. Как? Хора, вярвайте в себе си и мислете и за онези позитиви, които всеки един от нас е изключително същество. Няма друга подобна Мариана, Ана, Сен, Теодора. Всеки един носи една уникална частица, разбирате ли? Вярвайте в себе си и проявете цялата тази красота, която е. Емоциите са част от нашия път и когато намерим как да се справяме с тях и да ги използваме като наши приятели, колкото и на пръв поглед да са негативни, но там някъде има диаманче във всяка една емоция, да знаете. Да, Донка пише: беше вълшебно, благодаря, научих толкова много. Много благодаря, Донка. Юлия пише: благодаря ви, че ви има. Благодаря, Юлия. Благодаря на всеки един, който е писал, който гледа. Галя, благодаря и за прекрасната практика. Благодаря, Галя. Добре. Ани, много сърдечно благодаря за това, че прие поканата да рисуваме тази мандала. Както виждате, приятели, няма как за толкова кратко време да нарисуваме голяма. Може да е мъничко, голяма. Може просто да си с един цвят, разбирате ли? Имаме ресурсите. Имаме ли някаква идея, някакво вдъхновение с каквото е да и да е свързано, колкото по-бързо започнем стъпките да го реализираме това нещо. На същия принцип нашите мечти. Ако отлагаме нашите мечти, те и вдъхновенията, те идват, връхлитат ни. Ако не вземем мерките чисто от мъжката енергия, действията и вдъхновението от женската, използвайте всичко, което имаме. Благодаря. Добре, благодаря ти, Ани. Ние с Ани ви каним в неделя в центъра ICAN, в центъра на София, на град София. Също ще има рисуване на мандала от 2 часа.
Преди това имаме лекция от 11 часа. Тези от вас, които искат, могат да се присъединят към нас. Ако искат да ни видят на живо, да ни подкрепят, да си поговориме, да си побъбриме, както се казва. Защото да, процеса е двустранен, не забравяйте, както в едната посока, така и в другата посока. Така че в неделята тези от вас, които искат, може да ни пишат на лични, които искат на живо да се видиме. Темата ни е за мисията беше да ни. Потенциалите, да. Достигане и отключване на тази вътрешна сила, защото всеки един от нас, може би в някакъв момент от живота си се запитва, защо съм тук на земята, какъв е смисъла, какво трябва, кой ми е занаята, какво ми е призванието, нали, какво трябва да правя. А ще се изненадате от себе си, а за хората, които не сте открили мисията си, ще кажа, че и за другите всъщност, може да имаме няколко мисли и те са през определен етап на нашето физическо, емоционално и ментално съществуване. Така че ще си говорим повече за хората, които дойдат в неделя. Благодаря. Аз обръщам камерата, приятели. Благодаря ви, че бяхме заедно, че отделихте част от свободното си време и разбрахте повече за себе си, за това как да трансформираме емоциите си. Ето виждате, един начин е с помощта на рисуването. Има енергийни начини, има това да работим с тялото, физическо упражнение, когато правим ментални упражнения, също когато правим вибрационни изречения по същия начин. Целта е къде ни е насочено вниманието. Затова не забравяйте, където е вниманието, там е енергията. Ако вниманието ни е насочено навън, тогава означава, че захранваме чужда система. Обаче, ако вниманието ни е насочено навътре, в нашите процеси, да разберем къде имаме проблеми, как може да махнем тези натрупвания с времето, с поколения даже, тогава ние работиме със себе си, изчистваме себе си и създаваме едно поколение, забележете, което е изключително здраво, което е без такива осложнявания, каквито си имаме, да кажем, от майки, бащи, от настроенията, които или отношението ни към света, как го приемаме. Радвайте се, осъзнавайте се, за да може да чистиме тези неща, а не да натрупваме нови, за да може да да комуникираме в хармония, в баланс и в радост с нашите приятели, близки. Защото ние сме създадени не да имаме проблеми, а точно обратното, да твориме в хармония, в баланс. Още веднъж благодаря. Утре много интересно място, 8:30, започваме лайфа, вълшебно място. Ще говорим за стрес и депресията, как да преодолеваме стрес и депресията. Вие ще разберете как може да го направите това нещо. Ще разберете откъде се поражда и как се случват нещата. Продължавайте да участвате в маратона, правете всички упражнения, всички практики, методи, които даваме, защото те наистина помагат, доказали са се във времето. Благодаря ви, желая прекрасен ден и до нови срещи!